Ами, за него мисля, че е едно страхотно момче, което много, много, много ме обича. Мен обича. Ам, с едно момиче, той се държи като с принцеса и знае как да се държи с момиче, определено знае. Ам, Няма какво да мисля за него, смисъл, ходя с него, мисля, че знаете какво, смисъл, всички знаят какво мисля за него, но мисля, че той може да се държи с едно момиче страхотно. С това момиче, което обича, разбира се. Ако някой момиче ходи към него, в смисъл, отива отгоре му, м, близките ми приятели, които се събираме, едва го прегръщат. Те, които ходят отгоре, ама няма споменавам имена. Ама нека да знаят, че може да се изядат в боя скоро. Шегувам се, естествено. Не се шегувам. Сериозна съм. А, И това мисля за него. В смисъл, много, много си го обичам. И той си моя. Все пак си го обичам.